Наградата на някои от нашите ученици. Първата грамота е за отличен успех на ученик, постигнал 100% в категорията Стартер на изпита на Young Learners в Кеймбридж. Това е Надежда Борисова. Втората грамота е за ученик, постигнал най-голям напредък в своето представяне в учебните часове. Това е Роман Руменов. Третата грамота е специална награда на екипа на ЕПИН учебен център за най-силно мотивиран и постоянен в успехите си ученик. Нашия ученик, за съжаление, отсъства тази вечер. Това е Константин Пунчев. Неговата награда ще получи управителя на нашия учебен център и тя ще го я връчи по-късно. Искаме да ви представим и хората, на които дължим успехите си през всички тези години. Това са ветераните на ЕПИН, които тази година ние ще наградим с нашите награди за старшинство, наречени ипинозаври. Искам да ви представя нашия ипинозавър в категорията ученик до 18 години. Той е изучавал английски език от 4 годишен при нас, както и математика от тази година. Сега той е на 11 години и е едно от първите записали се деца при нас преди 7 години. Дами и господа, това е Симеон Кънчев. Наградата ще бъде получена от Петър Николов. Сега искам да ви представя и нашия ипинозавър в категорията ученик над 18 години. Тя е изучавала английски език в ИПИН учебен център през последните 7 години от напълно начинаещ на ниво Elementary до подготовка в момента за изпита за First Certificate of Cambridge. Нека ви представя Йорданка Пипева. А сега е време да обявим и ипинозавър в категорията учител. Тя работи в учебния център още от самото му откриване. Завършила е втора английска езикова гимназия, град София и е дипломиран магистър по право. Дами и господа, представям ви Мария Петрова. Интересна случка през тези толкова много години работа в нашия център. Това беше много изненада, но наистина беше изненада. Защото по принцип си мисля, че друг бяхме решили да учителя. Но децата винаги са забавни, така че каквото и да ви кажа, всеки час е една интересна история. Но може би така най-впечатляващото, което съм имала като преживяване, поне не мога да го забравя, беше как веднъж ме поздравиха, тъй като ние имаме и домашна програма. И тогава аз в самото начало имах урок, който се провеждаше в дом на други деца. И съответно отивам на час, те бяха брат и сестра.
И сестрата ми каза, здравейте, обаче Иван е тук, но всъщност го няма. Така Иван е тук, но всъщност го няма. И в този момент среща беше банята и просто видях една ръка, която беше през вратата на банята, която ми помаха. И се оказа, тъй като те бяха малко по-големи като тинейджери, че Иван се е заключил в банята, по някакъв начин да се играли. След като се опитал да излезе от там, знаеки, че ще има английски, в тези си опити беше пробил вратата. Така го погледна, по-скоро погледна помахваща ръка и казаха ми, заключил се, аз съм тук и ще имаме час, така че набихме тетрадките на рула, промушихме ги през дупката, сложих от вас стола страни с сестра и учихме под някаква форма, докато го спасят, така че това може би е било наистина смешното, което ми се е случило. И всъщност много благодаря за това. Нашата следваща игра ще бъде представена от Радослава Спасова, съсобственик в ИПИН учебен център и автор на цялата методическа концепция на нашата работа. Така, след всички тези изстъпителни слова, предлагам малко да си поиграем и целта ни ще бъде да видим за колко време можем да научим едни думи. Затова искам да помоля всички, които никога не са учили английски през живота си, да си вдигнат ръка. Всички в залата, които не знаят една дума по английски. Няма такива, значи добре сме се справили. Сега, ако има такива, които много малко знаят английски, да кажем на ниво елементари. Има ли такива? Един човек, добре, някой друг. Може ли да помоля госпожа Иванова да минете напред? Гледайте. Значи тези столове ще да участвате в играта. Някой друг? Няма други на ниво елементари. Може и деца, не е само възрастни. Това е игра за деца и за възрастни. Така, искат ли някой от децата да играят в тази игра? Заповядай. Някой друг? Имаме 10 стола, така че това са 10 участници. Не се притеснявайте. Заповядай. Още един, добре, има. Някой от останалите? Заповядай. Супер. Ще има награди само така след играта, така че ако някой не е играл, може да си покупим наградата. Заповядай.